Здравейте! Радваме се, че сте избрали да се включите и да работите заедно с нас в инициативата ни да запазим българските традиции и занаяти. И в ръцете си държите кутията ни за шнурова керамика. Кутията ни за шнурова керамика цели да насърчи работата с ръце, творческото начало, което всеки от нас притежава. И сега ще ви разкажа как да започнете. Важното за нас е да вложите и да създадете съд, който е подходящ за вашия дом, за вашата декорация и да се забавлявате на първо място и да откриете ново любимо занимание. В кутията имате парче глина, което е напълно достатъчно да изработите комплектче от 3 съда. Ако искате, може да направите 3 по-манички, като моята препоръка е да правите различни височини, за да стоят красиво в комплект 3 заедно, като разбира се може да подходите по много различни начини или един голям съд. Ако правите голям съд или проекта, с който сте решили да се захванете, е много дълъг и ще има нужда от повече дни работа, глината се запазва пластична и подходяща за работа и моделиране, само ако е мокра. Така че просто намокрете един парцал, завийте това, което сте започнали да правите отгоре, сложете едно найлонче и на следващия ден може отново да продължите вашия проект. Първата ни задачка е да си отчупим парченце от глината и да създадем основата за съда, който сме решили да правим. Разбира се, решението за неговата форма и големина е изцяло ваше. Това, което е важно, е така да споявате парченцата, с които образувате формата, че между тях да няма въздух. Ако има въздух между отделните парченца глина, след изсъхването, вашия съд може да се напука. Дебелината на основата би трябвало да бъде между 7-8 и сантиметър дебелина. Леко притискате с пръстчета. Глината е изключително приятна за работа и е много полезен материал, тъй като добивана директно от земята. Тя не притежава никакви вредни вещества. Напротив, много е полезна за нашия емоционален баланс. Подходящо е това занимание, ако сте имали много натоварен ден вие или детенцето ви се струва малко по-изнервено, мачкайки глината, ще усетите как се успокоява, умиротворява и разбира се, включвате в него творческия му заряд. В кутийката има 3 инструмента, като за създаване на основата ще ползвам това, което ви прилича на линейка, за да може да пригладя и да си изравня основата така, че тя да бъде навсякъде еднакво дебела. Ето, остават едни такива парченца, които си събирам на купчинка. След като сме направили приятна основа, ние трябва да я оформим. Може да я оформите с ножчето, което сме добавили, или да ползвате предмет, който ви е удобен и подходящ. Натискате и си помахате с инструментчето. Така че да създадете красива основа, която е подходяща за големината, която сте избрали. Слагате основата върху подложката, която сме добавили в кутията, тъй като след направата на съда трябва да го оставите на сенчето и проветрево място да изсъхне. И така е много удобно да се пренася, няма да се разкриви. След като изсъхне, съда самичък ще се отлепи от подложката. Ето, заглаждаме леко стеничките. Ето е основата, с която аз съм решила да започна. Тъй като темата ни е шнурова керамика, разбира се, трябва да започнем с направата на съдчетата. Това е едно много приятно занимание. Намачкате си топченце глина. Аз тук съм подготвила няколко шнурчета. Може и вие да направите така. Може би процесът ще върви по-леко и по-приятно, ако сте подготвили 10 шнура. Как става това? Като разточваме глината.